Рейд хора, аз съм Дейв Дарън Беге. Ние ще играем Dying Light. Първа част... Dying Light, The Campaigning. Мога да играя и The Falling. Аз съм е превъртал. Но първо трябва да изиграя началото и след това. Но аз мисля само да изиграя The Campaigning. Ще играем на нормал, разбира се. И сега да почваме да гледаме началото. Тук мисля, че трябва той да скочи, има мисия в някакъв непознат град, в който има зомбита. И обаче по някаква причина парашута му се закача между тези сгради. Ето този тук с мустачките е човекът, който трябва да намерим в края на The Campaigning. The Falling трябва да убие майката на зомбитата, тази, която мисля, че е породила... Или тази, която мисля, аз ще е породила родът от зомбитата в този град. Тук показва ДНК-то отстрани. И сега с 3, 2, 1, галабанга! И ние скочихме! Уи! Ние параме екстремно. Мисия полиция, аз се обаждам. Приземяването почти завърши. Изобщо даже не съм пършал. Пускаме парашутът и параме бавно. Тази музика малко ме депресирва тук. Малко е странно. Сега падаме и падаме най-спокойно. Тази игра всъщност е доста интересна. Тя ми е не една от любимите, ми е най-любимата игра за компютър, която съм играл през живота си някога. Просто не мога да и се насладя, прекалено готина. И както видите, града е прекалено много порушен, има зомбите и сега виждате паме и се закачаме точно по средата на земята. Сега се откачаме, той се оглежда и ние падаме. Епично! И ако това го изболяло, той да е много голям слабак. Само да знаете. Бале, бандити ми се навряха в лицето. Е, имам пистолетче. Единия път съща фрасим голата. Не! Оздайте ма, ще ма гръмна. Е, по-болека. О, не. Зомбитата идват. Моите крин, давай газ. Не! Ставай, късти бе. Не, зомби идва. Почва да ми гризи ръката. О, не. Благодаря ти, непознат човеко. Благодаря. Малко ме нахапаха, но нищо. Епично мазен на главата. Ооо. Бързо скрити ма, моля ва. Ще загинал още малко. О, благодаря. Тук виждате как ме принасят. О, не! Той ги задържа! Не! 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 Той умря! Това е прекалено гадно. Видяхме първата жертва в тази игра. И той беше един от най-непознатите ми приятели. Не му знам името. Непознатият. Ямир ли е каза, каже, не можах да му чуя името. Всяко ще ме взмати в база ли ко? Забравя се ми, не съм играл доста време. О, Амир! Казва се Амир. Амир е гон. Амир си отиде. Така жално. Няма да мога да го занеса от базата, вече е изяден от зомбита. Сигурно даже е зомби. И така, ние започваме играта. Интересно. Аз не съм играл доста време, както ви казах. City of the Haran. Locate Saliman and intercept the file. The process detail in the file is incomplete and if implanted in its current state toxic. Any attempt to lose the load result in countless life lost. It must be recovered. Окей, интересно. Малко бавно ще ми зареждам, даже мисля, че малко ще ми сече. И така ние започваме играта.
Най-накрая. Тук сега ще го скипнем. Бля, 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 спамим някакви буки. Ей, децата си говорят. Ей, мислят ма за зомби. Дай причам на зомби! Ох, малко съм уморен. След хапването ми се висвят. И най-накрая започнахме. Тук се оглеждаме. Ето виждате малко ми се чайте малко да се намаля сенситива на мишката. Контролерс. Мал сенситив, ето го. Ето намалил го. О, за кой толкова сбърза, бе? Аз не съм свикнал с такива бързи мишки. Еми така как е? Иха! Бая, чая му намалих. Чайте сега че аз докато се наместя контролерите. Еми е това. О, това е перфектно. Ев, open the door. Що бягате, аз да вмязам на зомби. Аз съм един най-обикновен човек, който се опитва да се стане най-хубавото утро на света. Само дето съм охапан от зомби. Кой ли е шефът? О, да, сетих се. Но няма да ви разкрием играта. Хей, жено. Хей, Салма. Много странно име имаш. Go see the boss in room 190. Окей. Okay. Айде отидем към стая 190, за да се срещнем с боса. Т.е. приведен шеф. Ма няма да ви разкривам кора. Повечето хора са я играли. В стая 190. Явно това е бил шефът. Да, явно това е шефът. Да, прекалено е млад. За да бъде шеф. Имаш любовен с възрастта ми. А, не, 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 спокойно. Точно така, не ми се гледат из клипчета. Добре, разбрахме какво трябва да правим. Аре, видяхме боса, аре да се тръгваме. Чакай малко, къде съм. О, да. Обърках го. Окей. Check for the lost survival on 13th floor. Загубен оцеляващ на 13-я етаж. Окей, отивам. Така. Отивам на 13-я етаж. Спокойно за зомби ли ми се жа? Ще кача на главата ти. И ще се върна! Видяхме разджасалия им асансьор. Много красив. И този етаж е прекалено. Този етаж имам чувствено са имали зомбита хер. Сега зомбита хер, мале, почвам да бъркам български с английски. Изгледа, че тук е имало зомбита. И няма беби в количката. Така. Не разбирам кой ми говорят, ма изобщо не ми се слуша. Изглежда, че не мога да го скипнем. Сега последно, което трябва да правя, да ви търси сървайвъра или нещо друго. Изглежда, че тук наистина имаме инфектирани. Ого! Взима оръжието. Пайп. Дай екип ранинг, трябва да спринтя.
What the hell? Oh my god, it's a zombie! Oh! What did you say? Oh no! Что если кот на варма, бе? Спокойно стой тук, ще викам страта или ще намеря някакъв лек. Едно от двете ще направя. Едно от двете или двете. Или си срязал рамото. Или зомбито те охапало първо. Едно от двете. Все едно. Йохо! Така, сега какво трябва да направя? Take care of Mark. Окей. Алкохол и още нещо и спре кървението. Окей. Ще отида да ги намеря. Така, пише ми, че трябва да претърфам ето тези стаи. Тито флашлайт. Мисля, че кюто трябваше да... Да, да. Добре, тази врата е заключена. Може да си нещо да не покупне. Ето тук може да има... Тук има метал парт. Да, ще ми помогне. Сега има и други стаи, които трябва да претърсвам. И тази тук. Натискам. И тук има още едно такова. Има нейлс. Хладилника. В него има алкохол. Ето. Тази врата е заключена. Както се и очакваше. Ето тук има още едно такова. Има дъктейп. И там от сега ще виждам, че има още една стая за претърсване. Ето тук. Ето тук е тази кутия, а да те и по-ще намерихме. Ето тук има... О, гаус! Ето мога да си крафна сега айтъм, натискам и... И... Нескиус. Ето медикът. Мога да крафна един медикът. И крафна го. Сега... Чайте малко, че се загубиха на един сон. Сега спринтим пак към тази стая. Има... И аз вече го крафнах. О, не съм. Що така бе? Дали уж го крафнах? Ето. Сега ще му го използвам. Вау. Много зле се е наранил човека. Или зомбито. Не знам. Ето и двете неща сме направили. Извикахме и лекар и му спряхме кървенето до някоя степен. Ще го оставя на лекаря, тя поне разбира нещо. О, няма проблем. Няма проблем за помощта. Мога ли вече да стрелам? Благодаря. Типа кога дойде, бе? 31. О, имам се вече номер, 31. Хубава гледка. Влизаме в асансьора, що така пише. И поне така мисля, че трябваш в асансьора. Да, трябва. Да. Сега трябва просто да спринтя. Опа, ще да вляв в грешна стая. Как е? Добре, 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 Ари, мръмна, сточа да ради. Слъжихме с разговор, тя и сега ще говоря с теб. Добре, говорихме с тебе. Много ти смешно ли чисето? Хе-хе-хе.
Сега ми пише Change Run Codes in Run 194. Т.е. да се меняват дрехите. Как ми е стаята? Ехе, много хубава стая имам бе. Но, но... И се менях дрехите. Дай ги направих по-смотани. Готово. Не искаш да ми изпробваш скилбите, аз съм майто прекурст. Meet Rahim on the tower roof. Окей. А, няма го. Няма го. О! Ох! Публика е! Ще ме убиш? Ох! Get over here! Да не съм прост да е! Ох, арве! Нещо не ми се получи тази работа. Е, готово качех се. Ух. Стана ми лошо само като погледнах надолу. О! Ще да се прибил. Трябва да скоча. Това беше готино. Мога всеки път да го правя. Къде изчезна е? О! Кога изчезна? Жалко, че такова ще не мога да се слайдвам. Оп. Като дъртеща кола съм. Имам боб. Пам. Не на тук, окей. Не е излезъл нуб. Но го викаш нуб, бе. После става майстор паркуриста игра. Като си отключа всичките скилове. Сега закачвам и тук и продължавам е така, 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 така. Ако трябва да направя да джумпя там. Баби тяба джуба джава. Готово. През да паркур тест. Пас да паркур тест. Аз през маля. Сега трябва да се изкача и тук. Оп. Не. Добре, оти тук може да стане. Яху! Yeah, хванах се, макар да биш ти. Много смешно. Скачам и тук. Смешно ще га крин. Какво ми става? Какво ми става? Той дали от отровата на зомбито. Май съм го прехванал първата зараза на зомбито, който му хапа. О, не. Скоро ще стана зомби! Само след няколко... Само след 1000 епизода.
kafkasın. Сега, какво трябва да направя да... Use the elevator to get down the ground floor. Така ние влизаме в асансьорът. И ние се озова... О, слънс! Awakening! Да, awake. Awakening. Да, бе, правилно. Сега предполагам, че ще излезем на... Как да го кажа, навън. Ще излезем навън при зомбитата вече. Сега ще говорим с този, който ще продава оръжие и такива неща. Така, ще ми дадеш това безплатно? Добре, дай ми го и да приключваме. Благодаря. Взявам всичко. Благодаря ти. Довиждане. И ние излизаме на светлината. И това беше всичко от мен, хора. Надявам се да ви е харесало. Разбира се, ако ви е харесало, ударете по един лайк. И разбира се, абонирайте се за канала ми. До скоро, хора!